Вече сме на летището в Цюрих, след 2 часа полет. Чакаме багажа. Марти ме вика. Искам да ви кажа, че от тук имаме организиран трансфер, който е около 3 часа и половина. След което ще последната точка е Италия и един от най-хубавите ски курорти Ливиньо. Ето това е нашето студио, което ще бъдем една седмица. Типично планински стил. Хубавото на хотела е, че сме абсолютно в центъра на Ливиньо. Утре ще ви снимам да видите колко е красиво. Все още е коледно украсено и е много приказно. Виждате се и пистите. Първа вечер. Ето това е нашата маса. Ресторанта също е в планински стил. Италиански. За да видите, че сме наистина в Италия, поръчахме си паста. Различни видове дойдоха. Моите с морски дарове. Вижте как изглежда. Просто е страхотна. Първа снежна сутрин тук в Ливиньо. Хотелчето буквално е на централната улица в Гърчето. Хората вече са готови, тръгват за ски. Аз слизам за закуска. В 10 часа Марти има час за специално детско ски училище, така че ще влогне оттам. Наистина тук е истинска снежна приказка. Много е красиво. Това е гледката от нашата стая. След повече от 2 години и половина некаране на ски, в момента отиваме към ски пистите, ски училището. Марти е супер щастлив, защото пък на него му е за първи път. Ето аз съм вече с един страхотен спортен екип, който между другото ми е може би на 7-8 години на Стела Маккартни. Страхотен гащеризон. Ще помоля да ме снима мъжа ми да видите. А сега ще ви покажа уникалните писти. Времето е прекрасно. Изключително подходящо за каране на ски. Не вали сняг, не е много студено, а има обилен сняг. Вижте. Първи ски урок на Марти. Вижте как ходи с ските. Много се вълнувам за него. Марти се спуска сам. Това е нашето приятно хотелче, което е буквално до пистите и на пресечка от централната улица на Ливиньо. В момента отиваме на кратка разходка. Току-що приключи първия ски урок на Марти, който е много доволен. Хайде, мамо! Вижте колко е приятна атмосферата в градчето. Току-що стърнахме да обядваме в една страхотна пицария. Да, поръчахме си едно типично за този район ястие. Ще ви го покажа като дойде. Искам да ви покажа пицарията. Абсолютно алпийски стил. Но това, което ми прави впечатление, е хубавата организация. Има място за изчакване, независимо, че е пълна с хора. Всичко се случва много бързо. За това ястие ви говоря. Това е типично тяхно пържено сирене с бразол, едно месо като карпачо нарязано. Марти, разбира се, е класика. Той си обича маргарита. Пица маргарита. Няма как да пропусна да ви снимам тази красива гледка. Току-що започна да вали сняг. Но това не пречи на туристите да се разхождат в красивото градче Ливиньо. Както разбрахте, това е централната улица на градчето. Току-що излезнахме от хотела. Независимо, че вали обилно сняг, около мен е пълно с хора, които са тръгнали да се разхождат. Бутиците са отворени. Тук в Ливиньо всички известни марки имат бутици. Е, все някой си позволява да мине и с кола по централната улица. Вижте
колко е красиво и коледно. Независимо, че Коледа беше преди 3 седмици. Както в цяла Европа, така и тук има намаление във всички бутици. Само, че тук е безмитна зона и всичко е с 20% по-евтино, няма ДДС. И определено сега ще разгледам и ще си направя някакъв хубав пазар. Обичам италианските грачета, защото винаги има стари катедрали, които те връщат в отминали години, като тази. Много е старинна и приказна. И е в алпийски стил. Втори ден в Ливинио. Днес времето е доста студено, независимо, че по хълмовете се вижда слънце. Искам да видите снощи валя сняг. Днес е приказно красиво. Вижте. Аз съм на терасата на хотела. След малко слизам на закуска, понеже детето в 10 часа има ски урок. Може би вече почти всички са на пистите и затова е толкова спокойно. Сутринта в момента е 9 часа сутринта. Или тръгват към пистите. Вижте колко е красиво. Прекрасна слънчева утрин в планината. Чакам Марти да излезе от ски гардероба, защото днес му предстои индивидуален ски урок. Всъщност той ходи с голямо желание, очудващо за мен той е все пак на 4 години и половина и много бързо свиква с ските, така че явно на децата е много хубаво от малки да им създаваме навици, такива здравословни, да спортуват, въобще да обичат спорта, защото това е, съм сигурна, че е жизненно важно за тяхното здраве в годините. Спорта наистина е здраве и е много хубаво децата от малки да ги учим на навици. Марти, искам да видите с какво желание ходи към втория му ски урок. И това е само една малка част от лифтовете тук. Ние идваме тук заради зоната за деца, която е прекрасна. Okay, ready. Go. Току-що ми се обадиха, че Марти се е разплакал, ние го оставихме на ски урока. Сега ще видя защо, какво има. Ето виждате, че не всичко е по план. Сега ще видя защо плач. Защо плачеш? Защо плачеш? Как така не искаш повече? Отивай. Не. Моля те, баща ти каза веднага да плачеш да караш ски. Айде. Не. Защо? Какво има? Отивай. Как така? Защо не? Не искам. Защо не искаш? Ските приключиха, но забавленията не. Марти е в зоната специално за деца, на която има наистина много забавления. Вижте как се пуска. Ето го Марти на тази парзалка. Все пак е на 4 години и половина. Май забавленията с ширина са по-хубави, отколкото ските. Затова децата крайна сметка се пускат с ширина. И наистина много се забавляват. Искам да ви покажа цялата атмосфера тук, колко е хубава. Днес обяда ще ни бъде в ресторанчик, който е наистина вече на пистите. Вижте клетката колко е красива. На Марти съм поръчала салатка, да видим дали ще хапва. Днес сме в страхотно ресторанче за обяд. Храната беше много вкусна, почти изядохме. Но мястото е невероятно с страхотно гледка към пистите. Вижте. Наистина.
вчера Мартия с висока температура над 38 градуса и половина, даже тази нощ стигна 39. Нещата от живота. В момента сме в медицинския център тук в Ливиньо. Чакаме да ни прегледат, записахме си час, всичко е много организирано. Сега ще ви покажа самия център медицински. С Марти чакаме вече търпеливо, може би половин час, защото доктора, независимо, че имаме записан час, доктора закъснява заради свежия случай. Чувате го как кашля. Между другото, току-що ни предложиха някакви напитки. Марти ме целува. Много... Много те е обидал. Правя го това влогване, за да ви покажа в какъв комфорт очакваме доктора. И клиниката наистина е много приятна и въобще не създава усещане за притеснение както нито при мен, нито при децата. Дори има тук кът с играчки. Сега ще ви поснимам малко повече. Марти се забавлява до сега. На какво си играеш тук ти? Я покажи на мама. Браво. Аз знам, че ще наредиш всичко. Ето тук, току-що си направих чай, можем да пием кафе. Току-що излезнах сама да се разхода по магазините, защото, както разбрахте, тук е безмитна зона и е с 20% по-евтино. Искам да ви покажа нашия хотел къде е. Ето тук зад гърба ми, а това е пешеходната зона. Всички магазини са буквално на 10 минути разстояние. Аз съм с чадър, защото вали страхотен сняг. Най-после, много обичам да вали сняг. Рядко се случва в Пловдив. Сега ще ви покажа какво съм си набелязала и защо ще си го купя. Между другото, парфюмите са с може би 30% по-евтини, дори и от България. Абсолютно всички или поне голяма част от световните брандове имат магазини. Макс Мара, Максико, Сваровски, Хублот и още много Брайтлинг. Още много други известни скъпи марки за часовници и бижута. Забелязвате ли строителството? Искам да видите как изглеждат всички сгради. Най-много на 3 етажа. Това е наистина максимума като височина. И всички са в един стил. Естествено имат архитектурен код, което е много важно, за да изглежда градчето толкова красиво, автентично и подредено. А вижте, ски пистите са пълни все още. Четвърти прекрасен ден на този невероятен ски курорт. В момента е 10:30. Лифтовете са пълни. Марти отиде с баща му да карат ски. Той се учи, разбира се. Аз искам да ви снимам от стаята на нашите приятели задната гледка към хотела, която наистина е страхотна, към пистите. Времето е слънчево, независимо, че минус 11 градуса в момента е прекрасно за ски, въобще за разходки. Между другото, тук е 1800 метра над морска височина. Това е все едно сте на Снежанка. Ливиньо е доста високо и затова има такъв прекрасен сняг. Въздухът е супер чист. Силно ви препоръчвам да посетите това прекрасно градче. В момента отиваме към лифта, кабинковия лифт и ще снимам, надявам се да станат хубави видеа повторе за влога. Било е много красиво, нашите приятели бяха преди малко и ни казаха. Еха! Ето ни! Супер щастливи сме, защото на четвъртия ден сме на кабинковия лифт. Да. И сега гледаме цялото Ливиньо. Сега ще ви снимам да видите колко е красиво. Снимам ви от кабинковия лифт, ето така изглежда Ливиньо от високо.
спуска на сноуборд. Ето това е гледката на 3000 метра над морска височина. Вече сме наравно с облаците. Прекрасна атмосфера, много весела. Искам да видите, дори има и бебето. Нещо интересно за влогване. Вижте зелената и голисните дървета как са до 2100-200 метра. И оттам нагоре нищо не е вере. Тази вечер влогвам от ресторанта на хотела, в който вечеряме. Между другото, голям купон е, защото в момента пеят хора, които са гости от хотела. Италианци са много забавни. Вижте ги. Но защо влогвам? Защото това е традиционно италианско ястие и то този край. И сега прочетох, че рецептата е измислена от 1550 година. Пицокери, тази паста се прави от 80% елда и 20% твърда пшеница. И всеки, който дойде в Ливиньо, трябва да опита, защото е традиционно ястие. Това е вътрешното стълбище на нашия хотел. Навсякъде има глави от животни. Трофеи лично аз не ги харесвам, но това е типично техния стил планински. Марти, за съжаление, през цялата почивка беше болен, има фарингит. Аз имах, виж каква катина нарисувам. Днес отиваме последно на ски. Ето. Всъщност да се разходим. Куфъра на Марти е мой, е моя, който пътувам на кратки почивки. Днес е повече от прекрасно, защото е слънчево, а цяла нощ валя сняг и всичко е бяло и красиво. Вижте колко много хора има по централната улица. Сега ще ви кажа някои основни неща за Ливиньо, за тези, които искат да посетят това приказно градче. Определено се заслужава, ако дойдете в Ливиньо, да си купите парфюми. Те са може би с 30% по-евтини от България. В момента съм на вълна Ван Клиф. Този си го нося от България, Сантало Бланк. Хората, където ме следват в Инстаграм, знаят, че го ползвам. Купих си сега Precious Wood, защото е страхотен, унисекс е и е доста дълготраен. Дори отива и на мъжа ми. Честно казано, всичките парфюми от тази колекция страшно ми харесват на Van Cleef Collection Extraordinary. Знаете, че съм истински любител на грима, затова реших да пробвам и емблематичната серия на Chanel Les Beige. Тя дава само един прекрасен блясък. Това е Fondue Tena. Цвета е BD31, а това е пудрата, която взех с цвят номер 20. Ето някои основни неща, ако планувате почивка до Ливиньо. Първо, достъпа през Швейцария с полет до Цюрих е много по-добър, защото трансфер е около 3 часа и половина. Може да си наймете трансфер от София да летите до Цюрих. Оттам ви взима трансфера и след 3 часа и половина сте в Ливиньо. Пътя е прав, няма завои. Иначе другата ви опция е път много лош път с много завои през Италия. Другото нещо е, планувайте почивката си поне 5-6 месеца по-рано зимната почивка, защото цените са доста по-различни. Да не кажа, че двойно по-евтино е настаняването с хотела, ако ви платите няколко месеца по-рано. Повечето хубави хотели, всъщност тук няма лоши хотели, повечето хотели са на зоната, на ски зоната, всъщност Ливиньо от двете страни. Той като плато от двете страни има ски зони. Хубаво, ако сте с деца, да бъдете в близост до тази зона, която се намираме ние, на която е и нашия хотел. И трябва да знаете, че Ливиньо безмитна зона. Може да си приготвите малко повече пари за пазаруване на различни неща, както видях, аз си купих доста работи. Така че надявам се, че влога ви е харесал. Както видяхте,
Не всичко е розово. Марти се разболя, кара само 2 дни ски, но това няма никакво значение. Хубав повод, за да дойдем отново. Сега след малко ще влезем за последно в детския зимен център. Последният ден от нашата зимна ваканция седнахме в едно страхотно заведение, което е като клуб кръгло на самата писта. Вижте къде е пистата. И Марти хапа вкусна фокача. Ние с баща му пием вино и едем типичните за тук мезета. Ние си ви толкова приятно да тук да си снимем. Много е приятно. Последна обиколка на Ливиньо. Отивам да си купя още един фондютен, защото са на много изгодна цена. Година ред използвам на Lancome Tint Miracle. Просто много ми харесва. Разбира се, ползвам и на Lumene, ползвам и на Dior. А сега ще пробвам и Chanel, който си взех. Но на Lancome и то специално Tint Miracle страшно много ми харесва. Вижте колко е красиво и спокойно навсякъде. А самото кръче е пълно с хора. Честно да ви кажа, не се сдържах. Купих си още един фондютен на Chanel, само че от друга серия. И една прекрасна пудра на Dior. И всичко това ми струваше тези две неща 80 евро. Искам да видите колко по-евтино и колко по-изгодно е. Прекрасно обслужване ми правят. Абсолютно е заредено, има всички гримове. Много, много съм доволна. Определено много си заслужава да пазарувате тук. Моите любими марки Dior и Chanel са на много по-достъпни цени. Аз си купих още един фондютен на Chanel. Ето този. И ето тази прекрасна пудра, руш по-точно, за 80 евро. Със едно съм в някоя приказна страна с тези красиви сгради, които имат. И ето тук е нашия хотел. И той като в приказките. В момента има празник на града. Снимам от хотелската стая. Вижте колко много хора има по централната улица на Ливиньо. Последна вечер по прекрасните улички на Ливиньо. Вижте колко много хора има заради празника на градчето. Отиваме и ние след всички хора. Може би има концерт. Вече сме на централния площад, където се случват тържествата. Има страшно много хора. И обстановката е много празнична. Il pelo rossiccio la ricopre con eleganza. А Марти, понеже е много сладък, го затрупаха с подаръци на самолета, вижте. Два часа докато летим до България да се забавлява. Айде, отварям ти.